Точно по мнението за мача, както обикновено. Слабо първо по време за нашия отбор. Мисля, че през второ по време момчета се опитаха, вложиха и сърце, и душа. Не успяхме да отблежим гол и закономерно мачът завърши 0-0. Искаме да пофаля противника, които наистина така тактически доста добре затваряха. Това е един от мачовете, в които наистина ни се предостави така доста сгъстена защита, която не успяхме да преодолем. И затова не можахме да вземем и трите точки. Но като цяло, това казах на футболистите, искам да си спокойни, с високо дигнати глави, без първо по време, защото това са нормални процеси и може би прекалено рано започвахме да витаем и да искаме някои неща, които клуб като Берое ги заслужава, но може би ние не сме още осъзнали и не сме то достатъчно искащи, за да се случат. Не очаквате ли точно такова поведение от противника? Не бяхте ли готови за такава игра от тях? Бяхме, но по време на всяка една минута през първото по време, когато не успяхме да отбележим гол, започнем да се изнервяме и да правим една и съща грешка. Всеки да води топката, да се опитва, да иска, да дава излезещия пас. Вместо да притежавахме топката, да карахме отбора да бяга в това топло време, ние се измарахме повече и психологически, и физически. И оттам се случиха и всичките наши проблеми. На няколко пъти се чуваше отгоре, казвахте спокойно ще дойде момента, но той така и не успя да дойде. Но ще дойде. В този мач не успя да дойде, защото не бяхме достатъчно спокойни, защото не успяхме да притежаваме топката, защото не можахме да бързо да обръщаме фронта на атаката, да накараме тяхните бек-халфове да излизат на нашите бегове, за да се освобождаваме пространствата. Това е игра на пространства, терен е един и същ. Те затвориха пространството, ние трябваше да направим всичко възможно, да си намерим сами тези пространства, да ги оползотворим, но не успяхме този мач. Повече работа и повече вяра и желание. Като че ли липсваше темпо, което трябваше да зададат халфовете на тима най-вече? Някои от тях играха доста позиционно. Да, съгласен съм. Така е доста добър анализ на нашата средна линия, особено през първото по време. Ще се поговоря с тях, защото начинът, по който аз и моя екип искам да играем, те са жизненно важни. Но основно ротацията и реакцията след загуба на топка въобще не ми хареса през първото по време. Но може би не трябва да ги обвиняваме достатъчно. Може би по-голямата причина е в мен, че не съм ги убедил, че днеска ще бъде един от най-трудните мачове. Въпреки че му казах през седмица, че днеска Берое играе срещу Берое. Ние излязохме срещу себе си, да видим дали може да се превърнем в отбор, в който всеки един иска. Видя се, че имаме още доста работа. Казахте психологически, че течението на матча и колкото повече малко време остава е повлияло негативно на футболистите, а може ли самото равенство да повлияе негативно? Ще дам всичко от себе си, да не го позволя, това им казах, да дигнат главите. Има такива мачове, в които не се получава, но по най-бързия начин трябва да се оттърсим, но едва ли не какво се случва. Живота продължава, просто аз, екипа ми, не успяхме да убедим футболистите, че мачът ще бъде по начина, по който си го представях. Но вижте, всяка една ситуация в живота е ситуативна. И ако не бяхме отблязали гол, ще да се случи съвсем друго. Защото, между другото, трябва пофаля и противника. Наистина, доста добре затваряха пространствата и му дадени изцяло. Още малко не трябваше, за да може да се поздравим с победа. Направихте някои ротации със смисъл за следващия матч или? Имаше и такъв период, имаше и уважение към някои хора от моя страна, защото мисля, че трябва и това е живота. Но исках да видя някои хора, за да съм наясно тяхния статус от тук нататък. Друг път изтъквате желанието и хъса почти винаги в анализа си. Този път това нещо не го чухме. Възможно ли е да има подценяване в някои от футболистите и знаете, че тръгнали така един мач, после много трудно се преобръща чисто в гол? Много може да говорим върху тази тема, не вярвам, защото опитахме цялата седмица, говорихме точно за това нещо, а и ние все още не сме отбор, който да подценява някой. Но все си мисля, че напрежението това, че ние в този матч може би от
както аз и екипа ми сме тука, бяхме тотални фаворит. И всички очакваха, и в разговори, и частни, тук едва ли не, че ще бием с 4-5 на 0. Предполагам, че и ви сте го мислили по този начин, понякога. И преди мач им бях казал, че аз ще бъда доволен на грозна победа с 0-0, отколкото нещо друго. Ето, тук е разликата, че аз се променям, и... но не успяхме. Може би повече характер, може би повече себераздаване, повече хъс, повече искане, за да се случат нещата. Може би и ви сте прави. Може би Бероев все повече мачове ще излиза от тази роля и с оглед класирането, не само добрата игра, която показва, ще успеете ли да накарате футболистите да мислят именно в тази перспектива, че трябва да се играе срещу всеки един съперник за победа до 90-та? С този мач свърши редовния сезон. Тук нататък предстоят само мачове, в които се надявам да напълним стадиона и да покажем, че ние наистина можем да излизаме срещу тези отбори, които са в топ 6 в България. И когато се изправим срещу отбори, които няма какво да се залъгваме, Вито ще се бори за оцеляване, ние тогава в тези мачове трябва да изграждаме характера и желанието, амбицията. Аз съм убеден, че срещу Левски, ЦСКА, Лудогорец, тези момчета ще хвърчат. Защото искат да покажат, че могат. А те могат, а днеска бяха задължени да го покажат. И там е много тънка границата. Пак казвам, не всичко е на всяка цена в този живот. Това е футбол, това е спорт, трябва да го осъзнаят. Млади момчета, които наистина имат бъдеще, аз само мога да ги похваля. Това, този матч ще ни даде повече и ще се научим, надявам се. Предстои пауза в първенството. Планирате ли някаква контрол да изиграете? По какъв начин ще се подготвите за матча с Левски, който ви? Два дена първо сега ще починем, след това имаме така хубав микроцикъл, в където ще поработим за различни качества. Ще поработим тактически доста и ще завърши този микроцикъл в събота с контролна среща с Ботев Гълъбу. И след това влизаме в мачовата седмица преди мача с Левски. Благодаря.